Много добре дошли всички на първата работна сесия специално за CryptoPro софтуера. Тази ще бъде и по-дълга, тъй като ще покажем повече неща от до за как работи системата, какво представлява. Като предполагаемо, даже не предполагаемо, по-нататък ще имаме и последващи такива работни сесии, в които ще правим прегледи на резултатите, които е постигнала системата. Ще преглеждаме обновления, промени, които подобрения в бъдеще биха били интегрирани и изобщо всякакви новини и свързани неща с този вид продукт. Имаме един ето такъв план, който в момента шервам на екрана. Пишете вижда ли се, моля само. Би трябвало да се вижда. Да, аз си виждам лайва поне. Какво ще направим днес? Първо ще минем през текущото състояние на портфолиото от 18 април, което аз съм си направил при мене. И ще погледнем какво е развитието му до този момент. След това ще погледнем как точно е конфигурирано портфолиото при мене, как е захранено, API ключи и съответно ще погледнем и ордерите. След това ще направим преглед за това как работи системата, като ще минем през ръководството, ще обърнем специално внимание на управлението на рискът и ще прегледаме как изглежда работата на системата в Bybit. Впоследствие ще преминем към, може би, най-интересната част, преглед на резултатите, подробно тук съм си направил план и преглед на определени кейс стъди за трейдове, които са извършени от системата, които аз смятам за интересни и много показателни. Ще завършим с какви са условията на ползване на самото CryptoPro, препоръки как да извлечем ние, като трейдери особено, максимална полза от едно такова автоматизирано портфолио и накрая questions and answers. Ако ни стигне времето и имате желание, може да направим и преглед на самите стратегии. Има един репорт, който повдига малко по хлопака над това как работи цялата система. Добре. Така че започваме с първа точка, преглед на портфолиото. Ето това е портфолиото, което споделях и вчера с всички вас, като ще ви покажа един скриншот от вчерашния лайвстрим, просто за да се направи като сравнение. И да се види, ето това споделяхме вчера. Виждахме, че то беше достигнало определена стойност, вече беше влязло в някакъв drawdown и имаше сравнително голям брой отворени позиции. Това са позиции на нереализиран профит или loss. Това не са longs and shorts. Днеска голяма част от тези позиции видях, че са затворени. Имам само една по-стара отворена позиция и една нова отворена, които в момента са на някакъв нереализиран профит. Съответно имаме някакъв drawdown, от който вече сме възстановили някаква част към днешна дата. Така че така изглежда портфолиото. Ще го разгледаме и малко по-подробно в последствие от гледна точка на какво се случва в ордерите отзаде. Но сега ще ви покажа малко за как изглеждат нещата в Bybit. Сега, това е моя Bybit акаунт, като аз съм си направил един съб акаунт, който специално съм го свързал към CryptoPro, както по принцип и те препоръчват да си имате отделен съб акаунт, особено ако използвате мейн акаунта за други трейдове, за прехвърляния и така нататък. В този съб акаунт ще ви покажа специално как е захранено самото портфолио, тъй като аз тук на онзи перформанс и онзи чар ви показвам едни $2000, които са захранени тук на 18, но бих искал за пълнота и за прозрачност да ви покажа, че действително в моя фандинг акаунт на това портфолио, като отидем на History, тук и избереме Subaccount History, ни показва точно на 18
захранване с $2000 и това е единственото захранване, което има в този акаунт. В него не съм правил абсолютно никакви други меню действия. Не съм отварял трейдове, не съм затварял трейдове, което може лесно да се види, като се погледне хисторито. Ще се види, всъщност, то винаги ще се видят хисторито на всички трейдове. Но ще ви покажа също така. Но се вижда, че е захранено единствено с тази стойност, т.е. този P&L, който ви показах, не е резултат от допълнителни захранвания. Също така ще ви покажа orders, т.е. секунда само да помисля, преди orders нещо друго беше. Да, преди orders ще ви покажа API ключа, който е свързан. Така, сега ще ви покажа ордерите, които са изпълнени отзад при мене в системата и по-късно ще ви покажа и текущите трейдове. Специално за тези, които гледат на запис, секцията, в която показвам API ключа, ще я изтрия, все пак за да има някакво privacy, но ако искате да видите потвърждение по-късно, винаги можете да ми пишете и ще ви покажа. Така, това, което виждаме тук са едно голямо количество екзекютнати трейдове, трейд history и винаги може да се види. Ето сега тук имаме отворена позиция на Kaito, тя вече върви с някакъв фъндинг и тя пасва точно на ето тази отворена позиция, която се вижда ето тук, докато тази е някаква по-стара позиция. Аз всички тези трейдове съм ги заредил в TraderSync, в едно журналче, защото като трейдър мога лесно да си направя журнал и от тук ще ви показвам действителните статистики, които са постигнати при мен. Така, показах ви как изглежда моята конфигурация, че съм конфигурирал едно портфолио, по-специално CryptoBoost Speed, т.е. по-силното и високо рисково и по-продуктивно портфолио. Така че с това приключваме първа точка и втора точка. Сега вече минаваме към по-сериозната част, как работи системата и как изглежда в Bybit като текуща търговия. По всяко време, между другото, можете да ме прекъснете за въпроси. Ще имаме Q&A секция и накрая, но все пак, нали. Как ще разгледаме ръководството, като отидем на CryptoPro сайта, основния сайт, където има основната информация и скролнем до ето тази част, където виждаме информация за двата вида портфолио, скорост, защита и стратегиите за портфейл. Като тук имаме линк за прочитане на цялото ръководство, как се използва системата. Аз сега няма да го чета цялото пред вас, защото то е много дълго и е написано и като за хора, които нямат опит с крипто, но ще обърна специално внимание на някои точки. Тези от вас, които си направят акаунти, обаче препоръчвам ви да си го отворите и да си го прочетете, особено частите с как се тъпва цялата работа и какво да очаквате. Но аз ще се водя до някъде и по него като план. В началото имаме описание как работи системата, какво седи зад платформата. Тук е описано, че става дума за 18 стратегии, които работят в комбинация в тези два портфейла. Като тук е момента да ви кажа, че двата портфейла, съобразно това, което знам до този момент и съм пробвал, двата портфейла всъщност екзекютват абсолютно същите ордери. Обаче единия портфейл използва двойно по-нисък риск, съответно постига двойно по-нисък drawdown и доста по-нисък перформанс. Това е така наречения GARD портфейл. Другия портфейл използва нормален риск и съответно има по-висок перформанс и по-висок drawdown. Защо е направено така? Така е направено, защото хора, които за първи път се сблъскват с такава система, биха се плашили дори от малко по-високи от drawdown и биха могли да поискат малко по-консервативно управление на средствата им, все пак да има избор. Аз използвам единствено по-силното портфолио, Boost или Speed, както са го нарекли, и всичките статистики, върху които ще се фокусирам, ще бъдат за консистентност върху него.
Това нещо работи изцяло автоматично, като по-късно ще дискутираме малко повече за стратегиите. Тук ще вметна защо това не е бот, както някои хора правят запитвания. Бот като цяло е малка програмка, която изпълнява трейдове спрямо много фиксирани, предефинирани условия. Примерно бот би било нещо, което всеки ден, когато стигнем previous day high, взима шорт с определен стоп лос и определен размер. Примерно бот би било нещо, което когато дойдеме ето до тук до previous day high, отваря шорт с 1% нагоре, 1% надолу и търси да прави някакви такива движения. Нещо доста простичко. Докато стратегията е доста по-комплексен софтуер, по-комплексна програма, която прави изчисления на база на множество параметри. Взима преди волюма, взима преди времето, взима преди актива и каквото друго са си конфигурирали хората. И в този случай ние имаме цяла система, която управлява тези стратегии в унисон. В унисон, т.е. заедно. Затова всичко, което гледаме, ще бъде на портфолио гледна точка, поне докато не стигнем до съвсем крайния момент, където може да погледнем малко индивидуално стратегиите. Затова това нещо не е бот. Така, как работи системата? Всички поръчки, т.е. не всички, но да кажем 99% от поръчките се изпълняват в 0 часа UTC. Това е нещо, което вчера също така Миро спомена. Защо се случва така? Тогава се случват и отваряния на нови позиции и затваряния на трейдове. Буквално абсолютно всичко се случва тогава. През деня всичко може да ходи много нагоре, много надолу, няма особено значение. Това е направено, защото реално така са изчислили нещата спрямо тези стратегии, че тогава има най-малко шум в системата. Това Миро го сподели и вчера. Тогава е най-подходящия момент за отваряне на позиции, когато пазара е сравнително близо до баланс и нямате твърде висок commitment в трейдърс в едната или в другата посока. Така да се каже, едно мъртво време. Това е едната причина. Втората причина е, че системата работи на база дневни кендали. Това е така малко относително по-бавничка система, но въпреки това взима в предвид и вътрешната структура, нещо, което ще покажа по-нататък като примери. Тук е важно да се отбележи, че за тази система стои цял екип от хора. Има няколко души програмисти, няколко души колант анализатори, както и самия Миро, които са разработили стратегиите, разработили са програмирането им и също така продължават да работят активно, както за по-нататъчното развитие, така и следят какво се случва постоянно вътре. Тоест това не е нещо, което е веднъж направено, пуснато и оставено да работи само на базата на бектест и предишни резултати. Тоест това е жива система. Ключовото нещо е, че това е self-custody, т.е. случват се нещата само с API-кия, както го видяхме, няма права дадени за тегляне или за каквото и да е правено към CryptoPro. CryptoPro единствено екзекютва фьючерс трейдовете ви и освен това, тук ще споменем малко за това какъв е риск менеджмент. Риск менеджмент е, че има зададени лимити, всяка стратегия колко може да отваря като размер на позицията. Всъщност тук трябва да уточня, че размерите на позициите се определят от размера на портфолиото. Тоест всички стратегии, всички трейдове ги отварят с еднаква позиция, която на буст портфолиото е някъде от порядъка на 3% position size от размера на цялото портфолио, приблизително. Също така има лимит на максималния брой позиции, които могат да бъдат отворени в даден момент. Тоест може една стратегия да иска да отвори нов ордер да сложи, обаче вече е достигнат лимита на сложени ордери, така че такъв не се отваря. Точните количества не ги знам, но те са най-вероятно и част от търговската тайна на самата система. Друг е момента, който доста хора задават като въпрос, какво става като се отварят дълги, така се отварят и къси позиции, какво ще стане ако една стратегия иска да отвори къса позиция по един инструмент, друга иска да отвори дълга позиция, в такъв случай приоритет има първата стратегия, която е изчислила и поставила ордера. Втората, ако се екзекютне, чисто и просто не поставя ордер.
От друга страна, ако две стратегии изчислят, че трябва да има позиция в една посока, дълга или къса, това е позволено, но максималният лимит е 2. И затова после като разглеждаме действително екзекютните трейдове, ще видим, че има position size-овете са само два вида. Или стандартния, или двоен, на места, където два трейда реално са се случили. Така че това е начинът, по който се управлява риск менеджмента и тук вече е казано, че те си имат специален модул, който проверява тези неща. От гледна точка на използвани инструменти, системата следи огромно количество ауткоини в Bybit и в Binance, но не абсолютно всички. Тоест има някакъв филтър, не съм запознат с това какъв, но не се екзекютват, не се пускат трейдове в прекалено слабо ликвидни, прекалено волатилни инструменти, но въпреки това се пускат върху доста ауткоини. Така че там има определен филтър. Съответно, обяснено е тук като чисто и просто описание. Аз ще ви покажа статистиките и за двете портфолиа. Има вече обяснения за кой е създадено, пояснения за стратегиите, че става дума за трендови, къси, дълги и така нататък. Няма да се спираме толкова върху тази част. Вие ще си я прочетете самостоятелно. За напреднали тук тази част. Тук вече стигаме до статистиките, обаче аз ще ви ги покажа в подробния документ. И след това имате как да се регистрираме, как да се свържем в борса, като има отделен гайд специално за тези неща. Дашборд. Така. Връщам се обратно към дашборда, който е супер елементарен. Показва ви overview на портфейла в момента, докъде сме стигнали, отворените позиции с техния P&L, как ви се движи equity curve, като имайте предвид, че тези данни, които виждате тук, ги виждате с лекичко закъснение. Това, което ви е истината на данните е в самата борса, като си отворите, там са ви точните данни, това е ясно. Тоест, този P&L curve не се апдейтва на всеки пъмп мигновенно, но се апдейтва сравнително бързо. Също важи и за баланс. Някои хора питаха вече, регистрирах се, сложих си API ключа и баланса ми е 0, какво става? Изчакайте поне 10-15 минути, отзаде се обработват нещата с малко закъснение. Имате отворените трейдове, много базичко, като ви, изобщо цялата система е много базова. Имате трейдовете, които са затворени. За нас като трейдери тия вюта, честно казано, не са особено информативни. На мен лично журнала ми е много по-полезен и разбира се имаме профила и контакта с формичка за съпорт. Нещо, което е характерно. Когато в началото си зададете API ключа и си изберете портфолио и го конфигурирате, след това не може да си го смените без да пишете на съпорт, т.е. от тази система. Така са го направили в момента, не знам по каква причина. Но съпорта, между другото, им отговаря много са респонсив на всякакви теми. Начинът да спрете системата да работи също е, трябва да им пишете на съпорта и те ще ви затворят поръчките, те ще ви деактивират системата и съответно приключва изпълнението. Това може да го направите винаги по всяко време. Няма нужда да чакате края на subscription периода или нещо друго от този характер. Сега, нещо, което супер силно се препоръчва, даже не се препоръчва, ами е абсолютно задължително. Не дейте да пипате ръчно. Това е препоръката, която се повтаря отново и отново. Идеята тук е, че хората трябва да си управляват портфолиото и в общи линии да си управляват единствено колко капитал къмитват и за колко време напред си го къмитват. А не да отиват и да затварят позиции, когато видят, че нещо е на drawdown или нещо е скочило твърде много. Това е най-голямата възможна грешка, постоянен въпрос, защото както казва и самия Миро, хората си мислят, че биха аутперформнали системата, ако конкретен трейд го затворят или гледат назад в миналото, когато видят, че ще видим примери. Даден трейд е направил 100%, обаче е затворен на плюс 50%. Еми аз ако го бях затворил на 100%, да, обаче това е малко hindsight basis. Така да се каже. Преминаваме на как изглеждат нещата в платформата и за тази цел отиваме на трейд и отиваме на фьючерс. Сега, как изглеждат нещата в нашия любим фьючерс терминал? Виждаме нашите две отворени позиции тук
И виждаме всички отворени ордери. А те са бая. Това, което аз забелязах като тествах тази система е, че тя не работи с limit ордери. Тя работи само с stop sell и stop buy ордери. Всички ордери са от този характер. Ето сега ще отворя Zerebro, например. Ще видим, ето тук виждаме всичките места, където ми е цъкало и виждаме, че в момента имаме отворени два тригера, като моята хипотеза е, че това са две отделни стратегии, които са сложили Limit Buy тук и тук. От самия факт, че между другото тотално на рандъм отварям това нещо, не съм си подготвил да гледам текущите ордери, но ето сега веднага забелязвам, че тук е отворило на много хубаво място, където и аз бих търсил лонг в дискаунт, на Liquidity Point, в едночасов гап, минутка за TA. Така, т.е. какво се случва? В 0 часа UTC, което е 3 часа наше време, системата изплюва едно солидно количество. Аз съм забелязал, че са около 30 такива ордера и чакат да се изпълнят. Като в общи линии ние ако наблюдаваме единствено нашия execution и ако наблюдаваме това, което се случва в борсата или ако си го заредиме в един журнал, нямаме никаква идея кой ордер от коя от тези 18 стратегии е екзекютната, обаче можем да отидем на Open Trades или на Close Trades, всъщност на Open Trades и тук има стратегии, си имат имена стратегиите и действително има някаква информация. Човек ако тръгне ръчно да си вади тези имена и да си ги крос-референсва, може да се занимае и да разбере всяка стратегия какво прави, но накрая ще ви покажа. Така че така изглеждат всичките шортове. Ето сега, примерно, тук чакаме някакъв шорт за Тръмп да се случи, го чакаме ето тук. Да, това е един друг пример за стратегия, за някаква стратегия, която съм забелязал и то е, че се лага тип breakout entry-та. Тоест виждате, че тук имаме тригер за market sell stop short order и то е точно на ликвидност. И аз това го гледах защо се случва така и тогава разбрах. Всъщност това е някаква стратегия, която следва даунтренд. И тя разчита, че когато се хитнат ето тези стопове, които са ето тук на този liquidity point, т.е. в този момент, че ще има continuation, а няма да има SFP. Т.е. това е малко анти-SFP стратегия. Което разбира се би губило в моментите, които се случва SFP. Т.е. тук ако някой дойде да вземе си тази ликвидност и после върне, вече зависи как ще се развият нещата. Но тази стратегия така е преценила. Ще видим, може да се върнем към нея по-нататък. В даден момент може да се екзекютнат повече трейдове и да влязат 5, 10, 15 трейда до колкото там влязат в тези ордери. И другото, което е характерно, че няма нито stop loss, нито take profit. За take profit вече стана ясно, т.е. независимо дали е на печалба или на загуба, take profit се случва само на следващ или на последващ ден. Ще ви покажа average hold time в 0 часа UTC. За stop loss ще се върнем малко по-късно, защото това е един от най-често задаваните въпроси, ама как така без stop loss. Така че така изглежда системата в Bybit. Добре, преминахме през трета точка. Ако до този момент някой има въпроси, винаги може да питате. Ако не, продължаваме нататък или накрая в Q&A. Вървиме добре с времето също. Сега вече най-подробната част, какви са резултатите. Ще разгледаме какви са резултатите в моето портфолио от този месец. И след това вече ще погледнем резултатите, които Миро ми е предоставил за бектестинг и като цяло за стратегиите с FactSheets за цялата година, които аз ги нямам при мен в моето портфолио, защото само от април съм го активирал, и до 2022 назад, с когато има бектестинга. Така, какво се случва в този месец? Понеже си имам нещата в борсата, експортнах си ордерите и си ги нанах в TraderSync, направих си едно портфолио, нещо, което бих препоръчал на всеки от вас, който като трейдър се занимава с такъв инструмент, да си направи лично за себе си, в случай, че се интересува. Като цяло,
елементарно е. Така, какво виждаме тук? Виждаме CryptoPro портфолиото, като виждаме всичките трейдове, които са се екзекютнали от 18, датата, когато аз си активирах, до днешна дата. Днеска си свалих последните данни и си ги заредих, така че имам само двата отворени ордера. Виждаме, че са пуснати 185 трейда, но реално всъщност са повече, защото места, където е имало два трейда в една посока, ордерите ги комбинират като един трейд, това не е от особено значение. Това вю на мене ми е полезно, защото мога да отида на репорт в този трейдинг журнал и мога да видя какъв е репорта при мене от действителните данни, които виждам аз при мене. И в последствие мога да си го сравна с това, което се споделя от страна на CryptoPro в техните репорти, в техните графики. И сега, ако тази графика благоволи да зареди някакси, което преди малко зареждаше, аз за това ще рефрешна, ще ви покажа съответните статистики, които са се натрупали за мен. Така, сега репорт и графиката зарежда. Виждате, че този P&L curve доста добре отразява този P&L curve, който тук гледаме. Но съответно е по-точен. И какво виждаме? Ето това е моя Accumulated Return и си виждаме абсолютно всичките статистики. Виждаме Profit Factor от 1,5. Тук става дума за реален реализиран. Не е този, който ние като трейдери гледаме. Т.е. очакван реализиран профит спрямо поет риск. Тук е по-скоро другия R фактор, който е реализирани печалби за трейдове спрямо реализирани загуби. Тук ще забележите, че net return ми излиза по-нисък с около $60. Това е заради funding rate. Имаше един трейд, който ми даде много добър funding rate, което няма как да се отрази в моят журнал. И виждаме купчина други статистики, няма да ги минаваме всичките, но важното, което ще погледнем е R фактора, средния, win percentage, loss percentage, съответно break-evens. При мен е конфигурирано, ако е близко до затварянето на отварянето, т.е. ако е много близко до нулата, да го смята за break-even. В момента имаме много малко отворени трейдове и виждаме други полезни статистики, които разбира се могат да извадя от тези трейдове. Последно виждаме Average Hold Time, който е доста кратък, което на мене ми харесва, защото ми показва, че системата не държи един трейд изложен твърде дълго на риск, колко съм платил за комисионни и така нататък, всякаква друга такава информация за моето портфолио. Така, няма да се фокусираме повече толкова върху това, ще гледаме сега, чакайте да видя какво имах предвид по плана. Да, ще се върнем на TraderSync, когато започнем да гледаме case studies за тези два много интересни трейда, които аз забелязах. Сега ще преминем към следващата част, където ще разгледаме това, което CryptoPro ни е предоставил от гледна точка на фактшит и перформанс за предходни периоди. Откъде можем да ги намерим? Тези неща можем да ги намерим, ако отидем на основния сайт и видиме пълната статистика. Ето в случая аз ще отворя за портфолиото скорост, което е портфолиото, което аз съм конфигурирал при мен. Тук ни е предложена една статистика, която включва периода бектеснат до 2022 година назад. Като ще отворя една скоба. Защо е използвано до 2022 година, януари месец? Така, защото това е началото, в общи линии началото на bear market. Малко горе-долу ето тук. И причината да е бектествано оттам е за да се види един пълен макроцикъл bear to bull. Ето от тук до тук. Има бектестинг резултати и на това нещо, които са изключителни числа, но тях няма да ги гледаме в момента. Това ни е в момента най-репрезентативното нещо. Държа да добавя също, че от тук до горе-долу септември 2024, т.е. чак до тук имаме бектестнати резултати, разбира се, плюс целият квант анализ, в който са базирани стратегиите. И вече от септември 2024 до сега всичко е лайв трейдинг резултати. Докато вече портфолиото стане готово за нас.
Сега, този факт шит има огромно количество числа, от които дори аз не разбирам абсолютно всички. Няма как. Разбирам някои от основните. Аз няма да минаваме през всички, ще минем само през някои най-важни. Те са Cumulative Return и съответно Compound Annual Growth Rate. Това е ако се раздели този return на годишна база и се види кумулативно колко би нараствало портфолиото при такава доходност, излизаме на 134%, но гледано от тази до тази година. Това са резултатите по години. В общи линии година по година върви между 100 и 150%, като 2025 е in progress. Една от най-важната статистика, на които ще се връщаме отново и отново. Max Drawdown. Тоест, в даден момент колко от най-високата точка постигната на портфолиото сме имали drawdown и колко време максимално сме били, в случая не в този drawdown, но сме били в някакъв drawdown, което е 127. Ще върнем по-късно отново на това нещо, защото това е много важно. Имаме купче на числа, които не разбираме, има купче на числа, от които разбираме, няма да се впускаме толкова върху тях, обаче ще ви покажа някъде тук беше Average R факторът, който беше, секунда да го видя, Daily, Calamar, къде беше? Не при Sutinoto, не при Sharp, някъде беше Average R фактора, който ви показах и при мене. Добре, ще го намеря после. Някъде тук трябваше да бъде. Win rate, month. Дали го гледах тук? Ето. Profit factor 1,78. Това е добро сравнение спрямо Profit фактора, който аз виждам тук в репорта, както казах 1,5 в рамките на един месец. Така, виждаме Distribution на Monthly Reports, Daily Active Report и волатилността, която пак е свързана и с този Max Drawdown. Worst 10 drawdowns, т.е. от кога до кога, точно колко drawdown е имало и колко време е продължил този drawdown, което също на мен ми харесва, също изразено като картинка и underwater plot, т.е. кога сме били underwater, пак това е спрямо профита, в който е достигнато, а не спрямо първоначалната стойност, в която сме заредили, т.е. тук достигнали сме някакъв профит и сме върнали, достигнали сме и сме върнали и така нататък. Този факт шит е достъпен също така и за другото портфолио, защита, няма да го разглеждаме, но числата са изключително сходни. Този факт шит е до 2 април, като аз ще ви покажа също така една картинка, която имам от Year to Day Performance, тя е споделена в публичната група. Ето тази, която е също много приятна, защото сравнява, има много такива графики, сравняват перформанса на портфолиото спрямо перформанса на биткоин. И тук се вижда, че в началото биткоин по-скоро се е представил по-добре, CryptoBoost е бил по-скоро в drawdown в този период. Някъде тук февруари месец нещата са се обърнали, естествено ние може да си погледнем в чарта и да видим какво се случва. Февруари месец случва се ето този drawdown. И това, което се случва е, че тук в ето тази част, аз го видях, тук повечето стратегии явно са обърнали в шорт и са хванали доста голяма част от това движение. И тук вече излизаме от drawdown, реално. Така че това е перформанса, който върви до момента от началото на годината. И другото, което е изключително важно е ето тази табличка, на която аз ще ви покажа актуалната версия, на която има. Ето това. Това е всъщност актуална версия. Какво казах актуална версия, като тя е същата, явно актуалната е някъде друга. Сте тая. Тя ни показва колко са месечните ретърнове. Ние основно ще гледаме месечни ретърнове, т.е. колко е постигнала системата в края на даден месец спрямо началото на този месец. Т.е. това, като си го надградите, може да си представите как изглеждат нещата кумулативно. Сега, забелязваме нещо изключително характерно. И то е, че голяма част от месеците системата всъщност не прави кой знае какво.
Нали, представете си, това са огромно количество трейдове екзекютнати. Може би по 3, 4, 5, 6 до 10 на ден, превъртени през 2 дена и накрая се стига до 0,65. Което някакси не изглежда много обнадеждаващо, особено следващия месец, като е 0,88. Айде, този да кажем е 13,66. Обаче се оказва, че когато се натрупа тая статистика, са достатъчни само около 2-3 месеца, които правят oversized returns, за да излезе перформанса на цялата година на доста приятен профит. Знам, че ако просто гледате процентите месец за месец, интуитивно много не се връзва, но когато направите сметката, излизат точно тези стойности, което виждаме в фактшита. Това е и отговор на въпроса, който видяхме зададен, по-скоро коментар, който видяхме зададен в чата при нас, в нашата група. Ама ние имаме вече 30% перформанс за май, как така толкова много, това не е ли брутално много? Много или малко е, значи ако си представим, че текущата година би била подобна на ето тази, почнали сме на минус, след това сме били на някакъв плюс, тук да кажем това е подобно на това и сега получаваме един месец, който изглежда изключително тъмно-зелен. Сега не е затворил, но може да си представите, ако затвори на 30% или на 20%, тук ще бъде хубав зелен месец. И след това не знаем как биха се развили нещата, но ако се развият по някаква ето такава логика, и в крайна сметка, поглеждайки назад в миналото, тези 30%, които ни се струват брутални, вече не ни изглеждат чак толкова невероятни в погледнато на годишна база. Особено като дойде скучната част, в която портфолиото 3 месеца много не прави кой знае какво. Обаче на годишна база нещата се връзват. И тук е ключовия момент, който е добре описан и в ръководството, и в другите материали, които са налични. Здравей, Стиляне. Радвам се да видя на нашата работна среща тук. Благодаря ти много за документа. Добре, ти ни даваш Google Drive. Благодаря за което. И вече имаме кумулативен ретърн до 30 април. Много ти благодаря. Да, тук вече имаме новите такива. Аз бих погледнал Profit фактора, защото Profit фактора винаги ми е интересен като трейдър. 1,79. И разбира се, може да видим актуалната стойност за април. Това е количеството, на което април е затворен, на което аз хванах в общи линии част от него, от 18 до сега. Благодаря ти много, Стиляне, за точното включване. Не знаем кога ще бъдат апдейтвани, но Стилян ще ни може да го питаме Стилян или Миро за това нещо. Предполагам, веднъж на месец е достатъчно. Началото на всеки месец. Благодаря. Добре. Така. Значи, защо тази табличка аз я смятам за изключително важна? Защото тя ни подсказва, че това портфолио трябва да се гледа в общи линии на 3-месечна база и на годишна база. Статистиката казва, може да я цитирам грешно, защото е по памет, но статистиката казва, че мисля, че бяха 75% от месеците завършват зелени. Като зелени може да означава плюс 0,65%, може да означава и плюс 50%. Брои се за зелен месец. Да, обаче това съответно означава, че 25% или 15%, не си спомням точно, завършват червени. И то даже може да има и consecutive червени месеци, както тук в момента, честно казано, не виждам да има 2 последователни червени месеци, но статистически е доста вероятно да се случи. Когато гледаме на 3 месече обаче, статистиката показва, че 95% от кварталите, 3 месечията, завършват зелено. И това е причината в CryptoPro абонамента минимум като плащане и ангажимент да е 3 месечи. И на хората се препоръчва да дадат шанс на системата поне за едни 3 месеца да видят вече с портфолиото, което те си преценят първоначално, да си развие възможността и да покаже какво може. Така.
С това приключваме фактшита и преминаваме на следващите 3 точки. Стоп лос. Защо няма стоп лос? И защо няма стоп лос е много простичко обяснението и то се състои от ето тази картинка. Чисто и просто тя казва, че бектеснато е, че когато нямаме стоп лос, постигаме най-голям ретърн. Чисто и просто. Ето синичката линия, no stop loss, версия 3 и виждате, че синьото е най-високо на бектестинг резултати до 2020 назад. И това ще го покажем после в Case Studies. Тоест, това не е система, в която стоп лоса се калкулира и се слага на някакви логични нива, които ние като трейдери примерно слагаме на пивоти или нещо друго такова. Тук това не се прави. Единственият вариант е да се сложи hard-coded stop loss на 10, 20, 30 или 50% или нещо друго такова. И то не се прави, чисто и просто поради тази графика. Така че това е отговор. Без stop loss профита е най-голям. Съответно, какво означава това? Че някой ще каже, добре, ама системата ползва ливеридж, може ли да бъде ликвидиран някъде? Ливериджа, който се ползва на позиция е, мисля, че 2 или 3 хикс максимум. Нещо от този сорт. Не съм погледнал точно. Тоест, означава, че някъде действително е възможно да ви бъде ликвидирана една позиция, при което тази позиция губи 3%, което е количеството, което е вашия position size. Продължавате нататък. 3% спрямо тези резултати за един трейд не са това, което ще щупи перформанса. Следващата картинка, която ще покажем, е изключително информативна. И тя е ето този скатър плот. И на нея ще отделим малко повече време. Това представлява дистрибуцията на 14 000 трейда, които са плотнати тук спрямо техния percentage gain. Т.е. това тук са проценти до минус 100 и плюс 600. А това е trade number, означава все едно, ако ги наредите като поредна стойност и дадете на всеки трейд първи трейд, втори трейд, трети трейд и така нататък, това е къде се намира по тази скала. Съответно 14 000 трейди изглеждат много нагъсто тук. Това, което се показва е средна стойност на percentage gain, синята линия, една стандартна девиация от двете страни, т.е. къде се случва най-голямото натрупване. И тук са отбелязани къде се получават аутлайерите. Ето тук е показано Trades, Mean, Standard Deviation. Какво виждаме? Тук виждаме две изключително важни неща. Първото е, че този scatter plot е изключително лекичко отместен надясно към позитивните профити, когато става дума до средна стойност и съответно като разпределение. Като виждате, че това не е така нареченото нормално разпределение, т.е. то не е симетрично. То е даже така дори видимо изнесено в дясната страна. Обаче средната стойност е, тук тя не е написана колко е, но между 0 и 100, да кажем, че е 5 или 10%. Човек би казал, средно 5% са едно профит на трейд, това го има и във фактшита, това не изглежда като кой знае колко. Да, обаче, когато имате едно изнесено несиметрично разпределение на трейдовете в посока към профитите и когато направите 14 000 плюс, тук вече 15 и нагоре, опита върху това нещо, комбинирано от всичките стратегии, какво се получава? Вие хитвате един много малък едж, много брой пъти. И нещата статистически излизат. Имаме, разбира се, аутлайери. Тук имаме трейдове, които се затварят на минус 50, минус 30. Аз ще ви покажа такива трейдове, дори в рамките на един месец те се срещат, тук и тук. Но съответно имаме и позитивни аутлайери, които дори се вижда окомерно, че са повече от негативните аутлайери. И понеже на плюс ходим до много повече от 100%, няма какво да обяснявам, ясна ви е математиката тук. Така. Толкова за тази картинка. Това е скатър плота на всички трейдове. За мен това е изключително информативно. Така да го кажем, има два начина как да направите 1 милион. Или да направите една сделка,
която да купите нещо за 1 милион и да го продадете за 2 милиона. Това е, все едно взимате недвижим имот. А другия начин е 1 милион пъти купувате нещо за една пара и го продавате за 2 пари. И така ще направите пак 1 милион. Това е втория начин, на практика реализиран автоматично. Така. Толкова за Scatterplot и за P&L Distribution. Последна картинка, която демонстрира резултатите, също изключително готина, е Long to Short Ratio. Това нещо също Миро го предостави. Това представлява една, така да се каже, информация, която е еквивалентна на така наречения параметър Commitment of Traders, т.е. колко трейдери са long, колко трейдери са short, като в случая ние разглеждаме нашите трейдове от самата система. Как изглежда тази графика? Тук имаме тук имаме как върви P&L-а на системата. Тук имаме как вървят разпределенията за колко от трейдовете са предимно long, колко от трейдовете са предимно short. Това, което се случва е, че когато системата има ясно изразен bias, например ние вървиме в uptrend, тогава системите принтят лонгове по-активно, задържат ги, изчакват да взимат профит. Стратегиите, които принтят шортове, т.е. пускат шорт позиции, по-скоро са в почивка в този момент и не отварят шортове. Когато влезем обаче в рейндж, който не само е рейндж, но и слабо волатилен рейндж, т.е. не е някакъв рейндж като ето това, където може добре да си играете, ами е нещо подобно на ето това нещо тук. Тогава и двата вида стратегии започват да гадаят за лонгове и за шортове. Нямате траен синхрон, както е написано тук, съответно портфолиото леко блидва, което може и горе-долу да се вижда ето тук. Добре, тук е блиднало една идея повече, но може да го кажем на фона на това, че е леко. В даден момент след това се получава повечето стратегии работят в синхрон. Сега тук виждаме предимно шортове, обаче тук виждаме предимно шортове, така че тук най-вероятно става дума за хванатия дроп от ето тази част. Поне като гледам датите, става дума за 22 февруари. Тогава започна дропа, даже може да ги се поставим много добре с биткоин. Ето този профит, това е по реални данни, е започнал ето тук на дропа и тогава всичко е свичнало на шорт. Като виждате, имало е все пак някакво намесване, някакъв дилей. Тоест тук са ви хванати всички ауткоини, които следват биткоин с леко закъснение и почват да бъдат масово разпродавани. И тук системата наистина е направила доста добър профит. Съответно, какво се случва преди това? Ето в тази част, 25 януари, ако е някъде тук, 25 януари, това е точно тази консолидация. Взели сме all time high и тук циклим и след това и тук циклим и не правим абсолютно нищо. Така че така изглежда отзаде under the hood. Кога системата работи особено добре и кога по-скоро си почива. Бих го описал. Така. Приключваме с ето тази част от резултатите. Разказах ви всичко от гледна точка на моето портфолио, както от трейдовете, които съм видял при мене. И сега ще ви покажа два много интересни кейста, с които вече нагледно ще видите какво се случва отзаде в нещата. Какво се случва. Така, първия пример ще бъде ето това нещо. Moodeng. Като аз ще си го намеря в моя журнал. Къде се намира Moodeng? Чакайте, бях го намерил. То беше от по-новите между. Не, предишното го намерих доста или беше някъде по-долу. Извинявайте, че не съм си го подготвил отделно, ама рефрешвах. Така. Ето това нещо. Сега, какво виждаме тук? Тук виждаме 4 лонга, 3 от които са били на профит, последният е бил на лос.
Аз ще ви покажа как изглежда това нещо на чарта, защото си плотнах самите екзекюшени при мене. Така. Как изглежда Daily Chart? Имаме coin, който е относително нов от миналата година, изпомпил е, дропнал е, консолидирал е, направил е типичния спринг в акумулацията, след това си е сменил маркет структурата, ето тук, направил е след това следващата акумулация и след това имаме Fireworks. Тук се опитах да плотна как точно сте екзекютнали трейдовете по един ето такъв начин. Искам да ви покажа на дневна база как изглежда. Първият трейд, който аз видях, разбира се, да, ето тук, е отваряне на лонг, ето тук в уика на ето този Daily Candle. Тоест това се случва в UTC време, се е сложил такъв ордер, защото виждаме Daily Open ето тук, ордер е сложен по-ниско, дропнали сме, взели сме ликвидност и след това сме притнали следващ bullish candle. Това е нашия лонг. И в другия ден, в 3 часа, системата казва, окей, това ми е достатъчно, затваря. Сега, същевременно, чакайте малко, извинявайте, да, това е втория трейд. Всъщност, това е големия трейд. Първият трейд е отварянето на лонг ето тук и затварянето му ето тук. Почти в рамките на същия рейндж. След това втория трейд е отваряне на лонг ето тук и затварянето му на другия ден ето тук. Тоест виждате как се случва една ротация на капитала. Трейда, който е затворен, вече е отворен ето тук. След това се случва отваряне още веднъж на лонг ето тук по-ниско в Daily Candle и затварянето му в ето този кендъл. Чудесно! Следваме тренда. Отваряме отново лонг тук, виждате. Имаме Daily Open, отваряме лонг по-ниско, т.е. стремиме се да хванем уика и очакваме следващ bullish candle, който ще отиде вече някъде ето тук. Да, обаче какво става? Engulfing bearish candle и следващия ден така очевидно доста bearish изглежда и тук вече се затваря този лонг. Даже мога да ви го покажа на едночасова графика. Тук ако ботнете, това най-вероятно е 236 Extension, няма сега да правим TA, но е добро място, където да се търси лонг позиция. Затваряме. Следващ лонг тук в консолидацията. Затваряме. Следващ лонг, който обаче за наше нещастие се е случил с много хубав bearish candle. Виждате, взета ликвидност отгоре и след това bearish drop надолу. И очаквано вече продължава bearish continuation, от който излизаме. Как изглежда това нещо като перформанс в системата? Можете да видите процент net returns. Ето тук. Като това е най-ранният трейд, това е най-късният трейд. Понеже системата там използва горе-долу фиксиран риск за всеки трейд, на всеки трейд използва фиксиран риск. Ако портфолиото ни ден за ден расте, то тогава и количеството пари вложени във всеки трейд също ще нараства, което много добре се вижда ето тук. Понеже портфолиото ми е нараснало от 10 май до 14 май, тук са вложени толкова пари, след това сходно количество пари, после затворен трейда, после повече пари, после повече пари. Съответно, виждате сами какви са профитите, които се достигат, резултатите говорят сами по себе си. Така че, когато видите трейд, който се затваря на особено ниска стойност, трябва да си погледнете трейда в контекста, какво се е случило. Съвсем нормално е накрая, когато тренда издиша, последния трейд да ви се затвори на минус 50 или на минус не знам си колко процента, но при положение, че сте хванали такава голяма част от тренда, резултатите говорят сами за себе си. Така. Толкова за Moodeng трейда. Сега ще ви покажа още един интересен трейд, който разбуни духовете от хората, които използваха системата. И това е трейдът върху Алпака. Ако го намеря сега в този списък. Така, или просто ще отворя тук и ще напиша Алпака. Така. Какво имаме тук? Имаме отново 3 лонг, едното, което е загуба, двете от които са печалба.
Можете сами да забележите какви са процентите, които се постигат в тази ситуация. Аз ще ви покажа какво е извършила системата в този случай. Отваряме чарта на Alpaca, но го отваряме върху Mexi, ще ви кажа защо. И виждаме на дневна база ето това. Консолидация, нищо не се случва, дропва и изведнъж мащабен пъмп, който е хванал брутални някакви. Виждате какъв пъмп е от този момент. Защо се случи този пъмп? Ами защото някъде тук излезе новина, че този коин ще бъде делиснат в Bybit в Bybit и в Binance. При което тук се натрупаха огромно количество шортове. И съвсем логично стана невероятен шорт сквиз. Толкова невероятен, че даже фъндинг рейта на тези лонгове беше никак не малък, което за тази седмица се вижда в резултатите. И аз тук съм отбелязал какво точно се случва отново с тази стилистика. На дневна база, ето така изглежда целият път на дневна база. Първия кендъл, виждаме breakout. Ето тук хубав ярък bullish кендъл. Системата слага ордер на по-ниска точка под Daily Open. Следващия кендъл взима ликвидност по много хубав начин и естествено принтва bullish. Тук е лонгът, тук е затварянето, като затварянето се случва, когато започва този кендъл. Има след това следващ кендъл, като тук имаме лонг позиция. Сами разбирате защо системата е сложила лонг позиция тук. Защото напълно логично е, след като сме видяли 3 bullish кендъла, да очакваме следващ bullish кендъл, който да е тук и да се формира като open, low, high, close. И ние очакваме да ни вземе ликвидността и да събере следващия лонг и да превратим капитала. Да, обаче не е пак bearish engulfing кендъл. И логично следващия кендъл, този лонг бива затворен на загуба. Защо е затворен? Защото вие няма как да знаете дали тук следващия кендъл няма да дропне и да умре. Чудесно. Обаче този кендъл затваря булиш. Какво се случва след това? На отварянето на този кендъл имаме лонг позиция отново под Daily Open в рамките на рейнджа. Предполагам, че системата е калкулирала, че щом предния Daily Candle е бил булиш, в такъв хубав булиш импулс, шансовете са на наша страна. И виждате какво се случва след това. Сега, в този момент, на този ден, сутринта, когато хората си погледнаха имейлите, видяха, почват да идват едни имейли за funding rate, идват едни имейли, този коин ще бъде делиснат, а това беше деня, в който той трябваше да бъде делиснат в 12 часа. И тогава хората си отварят, гледат портфолиото, че има един коин, който е лонг на тука. Да, и долу, което искам да ви кажа, това беше двоен лонг. Тоест, две стратегии си сложиха buy order и тука и лонгнаха цялото това нещо. И когато коина беше някъде ето тук в 10 часа, си спомням, седима в Дискорда и аз гледах и хората почват малко да се питат, тук един коин е на 500%, какво правим, ама то също ще го делистват, ама не трябва да си затваряме позициите сами, тук изобщо става малко такава дивотия и в този момент Миро се появи и каза, да, наистина ще бъде делиснат този коин. Ние тук взимаме решение ръчно да затвориме тази позиция от екипа на CryptoPro. И наистина в 9:30, ако не се лъжа, или в 9 часа, позициите на всички постепенно бяха затворени. И всички си казаха, заключихме профит. След това вече стана ето това нещо. Аргументацията на Миро беше, че това е малко извънредна ситуация, така да се каже, с делистването, с този short squeeze и това е един от редките случаи, в които екипа, който отзаде наблюдава все пак какво се случва с тези стратегии, взима решение тази позиция да бъде затворена ръчно. На всички ни бяха затворени ръчно позициите и може да видите в 12 часа, тогава спира и Bybit графиката, се случва вече ето това дропче и койна си умира по-плавно. Така че това е един изключително интересен трейд, който показва, ето тук също се вижда, на какви хубави логически нива се правят лонговете в зони на ликвидност, в зони където има
потенциал за следващото място и как системата ни помага ние да райдваме точно такива пъмпове, които са особено характерни за силно волатилните моменти от криптопазара, като брутален булрън или брутален берн. Две са ключовите неща, че системата ни помага по-дълго време да седиме в тези трендове и да ги райдваме. Тоест човек, който е логнал тук, може би тук вече ще се започне да се изпотява. Това е едното. И второто, което е, че системата ни помага да влизаме отново и отново в такива трендове на логични места, без да се влияем от емоции, дори да вземем загуба, която на пръв поглед изглежда голяма, от типа на 33%. Следващия трейд, вече нещата почват да се кампаунват. И това нещо го виждате тук много добре в екзекюшена. Това беше малко по-рано, това беше през април, портфолиото ми не беше още толкова напъпнало и съответно стандартната позиция беше 70. Следващия лонг беше от две стратегии, където беше стопното, т.е. където беше затворено на загуба. И следващия execution също беше два отделни трейда. Просто тук в журнала се комбинират, защото просто така се калкулират неща. И съответно може да видите доста добре какъв е профита в такава ситуация. Така че това е един добър начин ние като трейдери, ако поглеждаме от време на време и виждаме какво се случва, да разбираме, да си правим така малко заключения. Нали? А може да го използваме даже като конфлуенс с нашия личен трейдинг. Защо не? Ако видите, че системата е отворила два лонга едновременно в нещо, което е направило ето такъв брейкаут, може би си струва дори и вие да пробвате някакъв вид трейд самостоятелно в отделен акаунт, разбира се, за да не правите конфликт. Така, с това приключваме с това кейс стади. И сега ще се върнем обратно на ръководството, което разглеждахме по-рано, което, както казахме, няма да го гледаме цялото, няма да се спираме и на всичките моменти, но ще се спреме на условията за ползване, които са ето тези неща. Че това е софтуерна услуга, при която имаме self-custody, нямаме гарантирана печалба, т.е. в крайна сметка това си криптотрейдинг, това е нещо доста ясно. И другото, което е, няма как да се митигират абсолютно всички ever рискове, които са възможни да се случат. Ако борсата изчезне, ако стане проблем с апито гръмне, разбира се, CryptoPro екипа ще направи всичко възможно, ще пишат имейли, ще пишат в Discord и ние като хора, които следиме какво се случва, ще предприемем каквото е възможно, ще следваме ако трябва и ръчни инструкции, но пазара все пак си е пазар и дори една такава система не е абсолютно 100% гарантии forever, че няма да има екстремни ситуации. Но както виждате, това е един много добър пример за екстремна ситуация, която обаче се обработва от целия процес. Съответно имаме права, прозрачност и така нататък. Вие ще си ги прочетете. Можеш свободно да теглиш и внася средства. Тук все пак и аз да добавя, но се препоръчва да уведомите екипа. Това е защото трябва да се апдейтват риск параметрите, доколкото знам при тегляне на средства. Имайте предвид. И другото, което е, трябва да декларирате, че сте запознати, че носите отговорност за сигурността на API ключовете. Ние като трейдери добре знаеме какво означава това и може да има период, в който не се екзекютват трейдове, защото в крайна сметка системата се обновява и е нещо живо. Така, прекратяване на услугата, споменахме и преди, като изтече абонамента, ако си изтриете API ключа от борсата, това се приема за прекратяване, но по-добре е да пишете в репорта, разбира се, и да уведомите и всякакви други такива неща. Това са основните точки, вие ще си ги прочетете в повече подробности. Така. Как ние да... Извинявай, Веса, може ли да питам нещо? Да, разбира се. Как се случва събирането на втората такса, която не е месечния абонамент? Така, да, добър момент е да кажем и за това, аз трябваше да си го напиша в точките, но мерси, че ми напомняш, това нещо се случва с ето този документ. Първо,
това, което се случва е, че таксите се събират, перформанс таксата се събира месец за месец. Като в края на месеца вие ще получавате един ето такъв месечен репорт, който ви показва какво е началото, какъв е края, колко е high water mark, аз ще обясня какво е това печалбата и съответно колко имате да плащате. Как се изчислява това? Съм приготвил един документ, който не го бях сложил в плана, който се гледа в ето това ръководство. Няма да го четеме дословно едно към едно, но директно ще отидем, вие ще си го прочетете. Сметнато е тук абсолютно всичко, аз ще отида направо на картинките. И ще ви покажа каква е логиката. Логиката е, че имате така наречения performance fee. Тоест, ако края на месеца завърши на профит, вие трябва да платите и получавате фактура и платежно за 30% от целия профит края на месеца спрямо началото. Какво се случва по този начин, ако портфолиото нараства и вие си плащате 30%? Разбира се, може да ги плащате в крипто, може да ги плащате от същия акаунт, може да ги плащате от отделен акаунт, може да ги плащате по банков път от друга сметка. Ваше си е решението дали ще си правите тия малки изкарвания на средства от същото портфолио или ще си взимате средства, все едно си добавяте за таксата. Но важният момент тук е какво се случва, когато има drawdown. Това, което се случва е, че не дължите такса за възстановяването на drawdown. Това е така наречения high water mark. Тоест, ако сте имали, чакайте да го покажа на Bitcoin chart, на един чарт ето тук. Това означава следното. Ако вашето портфолио направи така и след това направи така, вие не дължите такса върху този ръст. Ако след това направи пак така и после пак направи пак така, вие не дължите такса на този въпрос. Тоест тук сте абсолютно без перформанс такса, защото очевидно вие не сте направили никакъв перформанс. Дължите такса от тук нагоре, т.е. от този връх до съответното затваряне на месеца. Това се нарича high water mark и е малко аналогия с това, което е аналогия с корабите и докъде стига водната линия на кораб, който плува. Това е показано на тази картинка, показано и на тази картинка доста добре. Ето, портфолиото ви расте, плащате такса. Портфолиото расте, плащате такса. Влизаме в drawdown. На загуба сме, не плащаме, на печалба сме, не плащаме, на печалба сме, не плащаме. Минахме high water марка, предишния high, започваме вече да плащаме и плащаме тук на ето това триъгълниче, дето е от high water маркът, нагоре ето тази част. И оттам нататък всичко продължава. Една година представяне горе-долу би изглеждала по този начин. Това е high water mark модела, той отчита deposits and withdrawals, рекалкулира се всичко автоматично. Надявам се, че това отговори на твоя въпрос. Благодаря. Щяхме да го дискутираме така или иначе. Условията на ползване, казахме ги. Едно нещо ще добавя, което допълнително беше споменато. В бъдеще така ще има много засилена препоръка да не се затварят ръчно позиции, да не се пипа. Това е нещо, което сериозно до някъде софт, смисъл нищо не ви пречи вие да затворите позиция в портфолиото, но силно не се препоръчва. Така. И сега стигаме до как ще извлечем максимална полза от автоматизираното портфолио. Значи, ние като трейдъри, повечето стратегии, които трейдваме при нас, са сравнително интрадей стратегии, с висок леверидж, обикновено има някакви скалпове или относително малки дей трейдове. Така че това, което се получава е, че голяма част от акаунта ни, поне този, който е на борса в момента, реално не се използва в този момент. Тъй като ние с леверидж може да използваме много малка част от него. Ако преценим, бихме могли да вземем част от капитала, с който по принцип търгуваме, да си преценим колко би бил drawdown спрямо текущата статистика, която имаме налична, който можем да поемем и да си кажем, ако аз мога да заключа този капитал за по-дълго време
И ако аз с моят личен трейдинг мога да се оправям само с марджина, който ми е наличен, всъщност защо другата част да седи така неизползвана? Мога нея да я сложа в едно такова портфолио. Това нещо би ни било полезно, особено в тази част, където ако биткоин тръгне или много яко нагоре, или тръгне много яко надолу, и ауткоините почнат да трендват много в едната или в другата посока, поради самия факт, че тези ауткоини вече са толкова много, ние вече не можем да хванем всички възможности, почваме да се разконцентрираме и дори стандартни трейдове, които си правим на биткоин и на етериум, може вече да почнем да се влошават от това, че се опитваме да трейдваме и ауткоини и всичко, особено ако трейдваме и други неща на традиционния пазар. Така че на мен лично идеята ми е това портфолио да оставя да си върти ауткоините, аз да не се занимавам активно с тях, аз да си трейдвам свинг трейдове на биткоин и на етериум, където си преценя, също така аз трейдвам интрадей на Nasdaq, това ми е напълно достатъчно. Ето този коин, който демонстрирахме, Moodeng, с този хубав рън, който е хванат тук и тези няколко лонга, аз никога нямаше да го разбера този коин. Отдавна не гледам списъци с койни, където да видя, че точно на този ден ми е пъпнало тук и трябва да превключа и да хвана това нещо. Докато ето системата просто го хваща за мен. Това е начинът, по който си представям единия начин, по който си представям ние като трейдери да го използваме. Втория начин за мен е, че аз бих се възползвал лично от ето тази картинка, която показах преди малко за long to short ratio. Ето това нещо. Бих погледнал как се държи системата в даден период и дали стратегиите са в унисон и дали всичките трейдове, както ги гледаме в Open Trade, са ми предимно longs или предимно shorts. Това би го използвал малко като конфликт на техническия ми анализ. Тоест, ако видя, че се заражда някакъв хубав тренд и цялата система е в in agreement, така да се каже, това би ми дал добра увереност допълнителна да търся трейдове в една или друга посока. И ще ви дам пример. Отново, както казах вчера, аз активирах системата ето тук на този кендъл 18. И тук вече имах отворени трейдове и те бяха, да не кажа 50 long short, но нещо ето такова. След това импулсче, шортовете бяха затворени на загуба, лонговете на профит, но загубите бяха малко по-големи. И тук в ето тези дни, в тази консолидация, аз вече имах swing long. И отворих системата, погледнах на това импулс и на това връщане и си казах, системата вече дни наред всичките позиции ги държи само лонгове. Си викам, значи тук, ето това е ето този момент. От 28 нататък виждате, че портфолиото почва да върви, да консолидира и да върви още вече към 7 май. И тогава си казах, първо, че аз смятам, че таргета ми е тоя. Портфолиото смята, че трябва да сме лонг. И си викам, аз мога да си позволя да съм малко по-агресивен с моя swing trade, който съм хванал. Тогава имах и swing long, който колко беше пуснал. Имах си и swing long тук на биткоин. И вече като достигнахме този момент, видях, че лонгове затварят в системата. Количеството отворени трейдове мисля, че малко понамаляха, не съм много сигурен. Стигнахме зоната на резистенс и аз тук си взех доста профит от лонга и даже си отворих един swing short, който също си колко даде, така че аз взех почти същия swing short тогава. И сега какво се случва? Тук сме в консолидация. Какво ни казва системата? Имаме отворени два лонга. Два лонга не са кой знае какво, може би трябва да се изчака още време. Но ако се отвори следващо такова и видя, че системата отваря лонгове и държи лонгове, аз ще очаквам all time high да бъде взет и даже да продължиме импулса нататък. Така си мисля аз малко от трейдърска гледна точка как изглеждат нещата. Още един начин, по който може да се възползвате, по който може да извлечете максимална полза. Хора от вас, които държат биткоин.
и го държат на спот и чакат и по-големи, имат по-дълъг хоризонт на визия. Това е напълно окей. Да си мислите за до година, за по-до-година и така нататък. Ами, след около месец биткоина ще може да се използва като колатерал. Което ми напомня да ви кажа, в системата, както гледахме ето тук, трейдовете се отварят спрямо USDT, само че ние можем да държим USDC и скоро ще може да държим и биткоин. Сега тук не мога да ви покажа Borrowings, но Borrowings, да, сега в момента са 0, защото имам USDT вече. Но системата използва Borrowing механизма, така че да използва USDC и USDT за колатерал. Съвсем скоро ще може това да се прави с спот биткоин. Така че ако човек има биткоин, който седи и не прави нищо, освен да следва биткоин трейда, ами защо да не си го използва като колатерал. Така. Последно нещо, което ще добавя, и тук вече преминаваме малко и към въпроси и отговори, като аз ще се върна на някои въпроси, които видях, че са зададени по-рано в общия чат. Единия беше всъщност един друг въпрос, който само секунда да го намеря. Къде беше това нещо, което търся? Earn Structured Portfolio, Crypto Loans, Tools. Забравя го къде беше. Извинявайте, само ще трябва да погледна. Да, Institutional Service. Много често срещан въпрос. Какво означава това? Трябва да си държа абсолютно всичкото крипто на борсата. Ама нали е опасно, нали борсите ги хакват, видяхте Bybit беше хакнат и така. Две неща. Първо, борсите все пак са на едно по-добре развито ниво вече. Виждате, оцеляват и от хакове, оцеляват и от какво ли не. Coinbase примера, последния е доста добър пример. Но дори ако вие не разчитате на това, ето тук, като дойдете на Bybit Institutional, имате така наречения Custodial Services, което е ето тук. Capital Safety Partnership with Renowned Custodians. Institutional clients can trade on Bybit with off-exchange custody to independent custodial partnership for added safety. Ето това е решението, което все повече почва да се налага. Тоест, можете да за по-големички суми, когато вече достигнете определено портфолио, можете да си отворите institutional акаунт, обикновено към фирма, но ако въртите големи пари, то си има смисъл да сте към фирма, така или иначе, и да имате institutional акаунт и да си сложите парите в custody. Какво означава това? Това означава, че както в Interactive Brokers, вие си отивате, слагате пари там, купувате си акции, които седат там, ами Interactive Brokers е вид custodial. Той не е само брокер, той ви и съхранява вашите активи. В един такъв сервис означава, че парите ви седат на отделно сигурно място, а не на борсата, което дава пак през API, през програмен интерфейс, достъп до борсата да използва съответните активи като колатерал. Това е решението за големи портфолиа. Не съм го пробвал, не съм запознат все още с всичките аспекти, но когато проуча повече, ще има информация и по този въпрос, как вече стават тези по-сложни неща. Други въпроси, които видяхме в чата, имаше един въпрос, ама какво имат предвид под ще пръскат ликвидността, това всъщност бот ли е или хора ли са отзаде, това вече казах до някъде, ами всъщност това е система, която си има екип, който постоянно я гледа, разработва, апгрейдва и първо ще има нови обновления. Така че това са всъщност хора отзад. Друг въпрос имаше сравнение с хедж фондове. Какво се случва? Това хедж фонд ли е, не е ли хедж фонд, каква е разликата, каква е приликата и така нататък. Това, което ще ви кажа е, че голяма част от големите хедж фондове, сериозните, които са печеливши от дълго време, всъщност вътрешно работят с автоматизирани стратегии по същия начин, който ние гледаме, които те сами си разработват. Това е алфата на хедж фонда. Само така той достига някакви подобни сравними резултати с това, което виждаме на тази картинка, която тук ни беше споделена. Ето това нещо. Това нещо няма как да се постигне без такъв тип стратегия и хедж фонда прави точно това. Разбира се, има хедж фондове, които са хибридни, трейдват и ръчно, трейдват и систематизирано, но практиката
както и самия Renaissance Technologies фонд показва, дългосрочните кумулативни систематични подходи водят до най-високи такива кумулативни returns. Така че има сходство с хедж фонд, но нали, разликата всъщност е точно, че всъщност тук имаме self-custody, парите си при нас, което води до съответните предимства, няма локин период, винаги може да си достъпим на средствата, но води до малко повече отговорност от наша страна. Тоест, хем ние трябва да си конфигурираме правилно нещата, абсолютния минимум. Нали, тук говоря за хора, които не са толкова запознати с крипто, да си отворят акаунт, да си активират фьючерсите, нали, да минат през цялата тази чудесия и след това да не пипат. Така че това е малко между двете. Според мен взима най-доброто от двата свята за хора като нас, които са опитни в криптото. Така, това бяха въпросите, които забелязах. Вече имаме час и половина сесия. Можем да останем още колкото пожелаете, но сега ще отворя време за въпроси и отговори и ако имате желание и остане време, може малко да прегледаме един репорт за стратегиите, който да покаже всяка стратегия отделно малко подробности за нея, което нас не ни е необходимо, но може да бъде интересно за някои хора. Така че сега съм на ваше разположение. Може да пишете в чата или да се намютнете и да питате. Пък и аз да пия вода. Здравейте! Един въпрос относно депозита е с такъв стейблкоин. Чуваме ли се? Да, чуваме се идеално. Да, за стейблкоините аз днеска мисля, че писах на тебе и налично, но Да, това не ми е малко ясно. Работи и с USDT, и с USDC. Каква е разликата? Тъй като виждам в самата инструкция препоръчва USDC, ти казва, че с USDT държиш в момента. Така. Повече яснота, ако може. Разбира се. Сега, аз захраних с USDC и цялата система си работи перфектно с USDC. Причината, поради която го направих, е, че постепенно по-скоро искам да мина в позиция, при която работя предимно с USDC, защото въпреки, че Bybit го поддържа и всичко е окей за момента, все пак така наречената микрорегулация поставя USDT извън регулацията. Все още може да го ползваме, ще разбереме, когато наближи време да не може да го ползваме, но USDC е може би малко по-препоръчен в това отношение. Защо използвам и USDT в момента? Това се случва, защото печалбата идва в USDT. Защото позициите се отварят в инструментите спрямо USDT. Това е причината аз да започна с 2000 USDC, те да ми се използват като колатерал и в един момент да натрупвам USDT. Надявам се това отговаря на твоя въпрос. Може да захраниш в момента и с двете, ако има промяна за регулацията или че минаваме от едното на другото или така нататък, това ще бъде обявено и ние ще се погрежим също всички хора, които ползват системата, да бъдат уведомени, така че да следваме нещата, следваме тренда. Но в момента можеш да си захраниш спокойно с което поискаш и ще работи. Надявам се това отговаря на въпроса. Да, мерси. Моля. Така. Други въпроси? Добре. Не чувам други въпроси за момента. Разбира се, в чата винаги сме на разположение за по-нататък. Така, ще използвам накратко да ви покажа последната част, която аз намирам и за най-скучна и за това я оставих и за последна. Чакайте да видим. Така. Но все пак я смятам за интересна. Тези стратегии, за които говорихме, има един репорт, който е генериран на 23-ти, анализ на представянето на стратегиите. Ние видяхме как ето в... Чакайте да видя къде беше. Секунда. Ръководство, пост. Така. Ние виждаме как, когато има отворен трейд или затворен, тук ни се показва
някакво наименование на стратегията. Това е името на една от тези 18 стратегии. Това, което се вижда в ето този репорт, има някакъв списък с базова информация за всяка стратегия. Вижда се стратегиите, които са от тип mean reversion. Това означава връщане към някакъв вид средно положение, средна стойност за дълги позиции с съответните имена и за къси позиции пак с съответните имена. Виждаме също така втората категория стратегии моментум. Тези, които се стремят да следват с някакъв добре изразен тренд, като аз гарантирам, че ето това, което видяхме тук по Alpaca е било моментум стратегия. Виждате, те са само лонг и те се стремят да хващат ето този тренд. За дълга позиция, за къса позиция и след това тук има един перформанс на всичките mean reversion дълги позиции стратегии. Това според мен е давано по-скоро като пример, която показва представянето на всяка една стратегия отделно сама за себе си, като портфолио, обаче какво е представянето на всички стратегии заедно. Това е обяснението за магията, така да се каже, на некорелираните систематични стратегии. Въпреки, че всяка една от тях изглежда сега, ето тук има стратегия по стратегия, ето тези изглеждат доста добре, обаче ето това изглежда малко грозно. Обаче в комбинацията с други неща то просто контрибютва, допринася за общия такова резултат. Какво имаме в този документ? Имаме, ето тук е подаден бектестинг на една от стратегиите. Казва се кога е въведена в експлоатация, казва се за какъв тип стратегия става дума, колко средно държи трейдове. Почти всичките държат 1 до 2 дена и после ротират капитала. Горе-долу в какъв пазар е предвидена да работи и какво горе-долу отиграва. Буквално с по едно изречение за всяка стратегия. Този документ ще имате достъп до него. Ето свръхреакции при спадове, ранен спад, early drop. Това е нещо. Резки големи спадове по време на възходящ или рейнджов пазар. И така нататък. Ето това е нещо, което аз също намирам за любопитно. Не съм се занимавал да гледам нищо за стратегия по стратегия. Някой, ако иска да се занимае, може да си цъка в журнала и да си направи някакъв вид своя представяне. Аз, често казвам, не ме интересува до такова ниско ниво да се занимавам. Аз даже смятам да не гледам всеки ден перформанс. Просто няма смисъл. Оставям стратегията да си върви и единствено ще гледам периодично или когато нещо ме интересува или като искам да си зареда перформанса за месец. Така че това е статистиката за стратегиите. С което изпълнихме и последната 9-та точка, така че това е всичко, което имах подготвено днес за вас. Напомням, ако решите, че желаете да се възползвате от тази възможност, кода е Joker, използвате го като промокод за регистрацията, получавате отстъпка от месечната такса и в последствие ние правим сега една секцийка специално за хората, които ползват CryptoPro. Ще се стремим информация, като тези репорти, които виждате, те идват регулярно, новини, обновления, нови развития. В бъдещето, колкото знам, ще има и нови стратегии, ще се добавят в цялото нещо, да го има налично и при нас. И последно, когато всеки, който използва CryptoPro има, благодаря Joker, и 30% отстъпка от VIP абонамента за нашия сървър, това е нещо допълнително от нас. И последно, когато някой от вас има някакъв въпрос, свързан или има нужда от съдействие за използването на системата, не се притеснявайте да ни пишете на мене или на Коко, на лично. Ще помагаме винаги с каквото е възможно, така че нещата са ясни и да върват гладко. Това е част от цялата промоция, т.е. priority support на практика. Добре. Това е от мен.
Добре. Благодаря на всички за присъствието тази вечер. Очаквайте следваща сесия. Ще бъде обявена допълнително и също в момента организираме съдържанието в Discord сервера. Така че, stay tuned.